10. Brawo na Katrin. Владри Колчев е сега излиза. Честито на всички, много съм щастлива. Имаме златен медал на финал с бухалки. Влада Николченко, елегантна млада дама с майо. Пет пируета на Бобел. Тематично майо и под звуците на Кармен. За малко не успя да излез. Тя също е състезател с много добри данни. Както видяхте, направи 4 скока жетенто на натугъване, които за много бързи секунди набра 2 точки и 4. С уникални пируети, с голяма амплитуда, както казвате, прави скоковете си на перфектен шпагат. Новото бижу тук. Тук изпускаме. Искам да кажа, новото бижу на художествената гимнастика има потенциал и като казва, въпреки грешките, които допуска сега. Напрежение в Вада Николченко. Важно е, когато направиш една грешка, да се умееш да се събереш и да не продължаваш да правиш грешки, но, както казах в началото, модерната гимнастика е много трудна и изисква много голям така набор от качества, да можеш да се съсредоточиш, да се събереш и да изиграеш всичко, и да си спокоен. Както говорим, състезанието е една психология, колкото и добър да си подготвен. Очакваме оценката на Влада Николченко. Катрин Тасева води убедително в финала на бухалки с 26-50. На второ място за сега е Солдатова, а оценката на Влада Николченко е 20. Всеки момент ще бъде обявена оценката. И всеки момент на килима излиза Линоя Шрам, звездата на Израел. Моля ме!